Забелязваш ли, че тази дума е изписана с червени и сини букви? Да. Това е така, защото в думата има гласни и съгласни звукове. Гласните се изписват с червен цвят, а съгласните с син цвят. Има една буква, която е оцветена в черно. Тук пише Шейна, а тук пише Шофьор. Буквичката R малък е изписана в черно. Тя няма никакъв звук, затова не е нито синя, нито червена. Когато трябва да преброим звуковете в думата, не я броим. В Шейна има 1, 2, 3, 4, 5 звука. В Шофьор има 1, 2, 3, 4, 5 звука. А колко букви има? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Двете думи имат различен брой букви, но еднакъв брой звукове. Виж думичката Ютия. Забелязваш ли, че в нея има две букви, които са отцветени в два цвята? Да. Това са буквичките Ю и Я. Те съдържат по два звука. Ю е съставена от И кратко и У. Я е съставена от И кратко и А. Колко букви има думата Ютия? 1, 2, 3, 4. А колко звука? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Къде има повече звукове? В думата Шофьор или Ютия? Колко бяха в думата Шофьор? 1, 2, 3, 4, 5. А в думата Ютия? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Как ще сложиш знака за по-голямо, по-малко? Ютия има само 4 букви, но цели 6 звука. Изтегли си две думички, за да видим кои ще ти се паднат. Мечта е и Елора. Как ще поставиш знака според броя на звуковете? Думата Елора има 1, 2, 3, 4, 5 звука. А колко звука? 1, 2, 3, 4, 5 звука. Мечта е има 1, 2, 3, 4, 5, 6 звука. Мечта е има повече звукове.